господин Ананев, какво значи това нулева толерантност към корупцията, за да могат да се случат тези пари, да тръгнат към пътностроителните фирми и да се изграждат пътища? Мълчанието също е отговор, да? Но няма да позволим публичен ресурс да бъде харчен без санкцията на Народното събрание. Та комисия кога ще бъде създадена? Защото съвсем скоро. Времето не работи в ваша полза, вие го знаете. Изчакваме ли някой или сте готови? Добре, колеги, първо благодаря, че дойдохте. Второ, няма да ви говорим за избор на БНБ или ако чакате, че това е този импровизиран брифинг, защото ние, за разлика от нашите коалиционни партньори, никога не сме си позволяли да залагаме едно нещо за сметка на друго. Тоест, избора за БНБ си беше извън коалиционното споразумение, резултатът е какъвто е. Моралните уроци от тях си ги научихме, както правилно отбеляза господин Каримански. Това, за което сме визикали, са две други неща. Продължаваме промяната с заповед към БСП и Демократична България. Практически заложиха пътното строителство и ремонта по пътищата за това, което случи преди малко в залата. Блокираха, както знаете, комисиите, блокираха решението в залата, почнаха да предлагат поредни едно след друго решение. На всичкото отгоре си позволиха да правят намеци, че едва ли не в това, което те предложиха, ние ще имаме някаква финансова изгода като политическа партия, която е уникална конструкция на мисълта, достойна само за титани. И заради това ние, тъй като вчера видяхте и как се блокираха всички решения в парламента, и за да направим ние каквото можем да отпушим тая ситуация, защото вярно, че ако се случи нещо по магистратите, то тежи на съвестта на министър-председателя и на финансовия министър, защото блокираха МРДБ. Но ние, за да помогнем това нещо да приключи, ще сме внесли рано сутринта предложение как да се реши този проблем. Най-честото предложение, това, което беше и първото, което обсъждахме в Министерски съвет, беше парите, които трябва да се платят, да минат с постановление на Министерски съвет, защото така е законно и не се налага парламента да прави незаконни неща. И второто е, тук сме представили предложение как да отпушим ремонтите на пътищата и новото строителство. Това да се приеме от парламента, защото е в неговите правомощи. И освен това, заради намеците, че в тяхното предложение има икономическа изгода за нас, представяме, сме внесли вече решение и предложение за съставяне на специална комисия парламентарна, която да следи, да одобрява всички плащания големи на всички министерства. Не само някой да твърди в МРРБ някой нещо можел да направи по някаква негова идея, но някой друг ще направи нещо, нали, което, пак казваме, невероятна словесна умствена конструкция, мисловна конструкция. Предложението на правна комисия, което събра най-много гласове, 103 в Народното събрание, но не успя да мине. За съжаление, не беше подкрепено от колегията от Има такъв народ. Ние днес ще внесеме друго предложение, защото казусът е много сериозен. Искаме, че по-скоро да има решение, за да има и безопасност на пътищата, но и да развържеме този възел и да се почнем чисто. А какво да бъде предложението? Предложението, което формулираме, ще го видите. Ще бъде близко до това, което събра най-много гласове. Вчера интервю отви. Ами аз мога да го включа моментално. Във вторник имаме заседание на комисията и може да излезе доклад на комисията, което значи, че ако успеем да осигуряме мнозинство, следващата седмица може да бъде и гласуване. Вчера аргумента на Има такъв народ беше, че де факто това решение, което вие предлагате, е противоположно, тъй като трябва всяко нещо да минава през парламента. Казвам, че има правен абсурд. Правният абсурд е забъркан от ГЕРБ и патриотите преди две години. В момента се опитваме да го развържеме и затова стига до Народното събрание, тъй като сме парламентарна република. И всъщност парламентът трябва да намери решение, за да не страдат всички български граждани. Ние предлагаме, за да е честно, за да може всички български граждани, ама абсолютно всички български граждани, да бъдат абсолютно спокойни, че нито едно министерство няма да се позволи да направи някаква далавера, защото не знам какви пари има в МРРБ, обаче в министерството по чапката на отгоре са създадени 13 милиарда. Министерството на финансите са харчени пари, които никой не знае как се харчат. Ние не знаем в бюджета има ли пари, няма ли в момента. Министерството на транспорта не знаем какво ще прави. Разбира се, мога да се кажа, че в Министерството на регионалното развитие не се знае какво се прави.
това предложение изчиства всички тия въпроси. Парламентарна комисия от всички парламентарно представени партии ще следи процесите и ако има нещо, което бъде на съмнение, веднага ще бъде прекратявано. Любопитно ми е колегите борци за нулева толерантност към корупцията, дали ще подкрепят това, което наистина слага нула на корупцията. Защото всичко ще става пред очите на българските граждани. Говорим за страшно много пари, пари на данъкоплатците, публичен ресурс, който трябва да бъде защитен максимално, затова трябва този гарант да бъде на Русия. Дори ние смятаме, че една такава позиция, комисия, е редно да обмислим варианта дали председател не е, да не е някой от опозицията, за да е още по-строг контрол, защото опозицията е тая, която контролира управляващите. Двете предложения сме ги внесли в деловодството и сега ще видим как ще бъдат приети и гласуване, защото ако не бъдат подкрепени, можем да имаме, как се казваше, обосновани съмнения, че някой в тая държава се опитва да прави неща на скрито. И че някой в тая държава, говоря за коалиционните ни партньори, въобще не осъзнават отговорността, която имат като управляващи, рискувайки живота на хората по пътищата по този начин. Благодаря. Професоре, дадохте ли урок на коалиционния партньор с това, което днес стана в зала? На кой коалиционен партньор? На Има такъв народ, защото извън коалиционното споразумение... Да, лично аз съм казал, че никога не съм казал и няма да кажа нещо срещу колеги, освен ако не се налага. Нали? Но наистина те малко проявиха инат, което е малко в разрез с коалиционната култура. Тук не говорим кой е кандидата, но трябваше да има един кандидат в коалицията, защото иначе този подход, който изпревари и даде пръв кандидат, трябва да бъде подкрепен, в случая не сработи. Обаче вие знаете, че те Каримански го налагат и от късите парламенти, като евентуален управител на БНБ. Знам, нищо против. Ние сме колеги с Любо Каримански, но да ви припомна, че тогава лятото, когато стана дума, аз поставих въпроса остро в бюджетната комисия. Че не е приемливо, нали, в парламента е от десетина дни и си отива сигурно другата седмица и ние да правим процедура за управител на БНБ. Просто не е редно, който и да е кандидат. Така че мисля, сега ще има по-спокойни условия, ще се избере кандидат, няма нищо страшно, в политиката е така, неприятно е за кандидатите, разбира се, и аз самия съм минавал през такива изпитания. Няма нищо страшно. Важното е в крайна сметка БНБ да има човек, на който да си има доверие, да е професионалист. И така живота продължава. Доколкото ви разбирам, всичко извън коалиционното споразумение ще получава такъв отговор. Предложението не е прието. Ами, аз предварително не мога да кажа дали всичко, но все пак като има коалиционно споразумение, то трябва да се следва. Това, че има противоречие, е напълно нормално. Това са различни партии, с различни идеологии. Но все пак има цели, които са национални, каквито са регулаторните органи, проблема с Македония, проблема с кризата, проблема с войната в Украина, където трябва да постъпваме. А вярно ли, че един от кандидатите всъщност е искал да овладее Македонската банка чрез... Не знам. Добре, последен въпрос. Радев, до кога ще остане? До нова процедура? Не мога да ви кажа. Има закони. Трябва да има нова процедура. Сигурно ще има нов кандидат или кандидати. Това ще отнеме време. А това с парите не разбрах. Защо не се отпускат тия пари? Нулева толерантност към корупцията за пътища? Предполагам, че още в понеделник ще има нов проект на решение. Предполагам, защото то не може да остане така. Ама пак не се разбирате, защото и те, нали, са го предложили... Мога да ви кажа, но е свързано пак с такива противоречия. Добре. Любопитно ми е колегите борци за нулева толерантност към корупцията, дали ще подкрепят това, което наистина слага нула на корупцията. Тези среднощни заседания всъщност не довеждат до желания резултат. Оказва се, че парите пак няма да тръгнат към пътностроителните фирми. Защо това забавяне? Чувам тук нулева толерантност към корупцията. Да не се окаже, че парите няма да отидат за пътища, пък ще отидат за нещо друго и така нататък. Това за АПИ ли говорите? Да. Относно АПИ, аз лично бях много разочарован вчера и много даже разстроен, като свърши по този начин. Аз също съм си говорил с много хора от бранша. Знам, че има фирми, които
хората са на колене. Наистина са на колене. Те имат заеми, имат много големи капитали, инвестирали, държавата им дължи десетки, някои случаи стотици милиони. И аз се чувствам искрено на тези хора. Има такава група от хора. От друга страна, за съжаление, тези пари, които ние трябва да платим, част от тях, вие обществото знае за това. Това не е нещо, което сега ще го направя новина. Има сред тези фирми, които са използвани с недобри цели. Като, например? Нямам конкретен пример, защото те трябва да бъдат отсети, аз нямам право и да го кажа. Но имаме съмнение за фирми, които са използвани. Вие знаете, има примерно 6 метра тръба за 10 милиона. Това е, нали, не е точният пример, но има много примери, в които... Искате да кажете, че има злоупотреби. Които ние имаме съмнение за злоупотреби. И проблема е дали сме готови да отпуснем тези пари, знаеки, че ще отидат пари в грешната посока. И това е всъщност много трудно, защото ти по някакъв начин тези пари държат за заложни хората, които са си свършили работата, защото те трябва да си получат парите. От друга страна има фирми, които чакат да дойдат тези пари, а те са по нечист начин или по компрометиран начин. Обаче не приемате предложението на Има такъв народ за създаване на тази комисия, която всъщност ще бъде към парламента, нещо като антикорупционен орган, който да следи какви пари се разходват. Това предложение, това за което визирате, по моя информация, беше внесено тази сутрин. То още не е внесено за разглеждане. Аз не съм сигурен, че няма да го подкрепим още. То те първо ще бъде разгледано от юристите. Даже сега, това, което казахте за решенията, вземани късно вечер, това до голяма степен е резултат на обема от работа, който има. Вие даже друго вярване, което имах, когато не бях част на Народно събрание, и си мислех, че тук хората нищо не правят. А всъщност обема от работа е чудовищен. Аз просто виждам, че изнемогват. Наистина. Ако трябва да имаме колеги, които, особено от юридическия тим, екип, които не са се виждали семейство, откакто сме влязли в Народно събрание, и те се буквално спът. Има хора, които отключват Народно събрание 6 часа и вечер до последно до припадък. Видях вчера ваши колеги да правят физзарядка тук в парламента, защото явно седенето на банките схваща, не дава добре да се мисли и така нататък. 16 часа беше вчера заседанието. Дай ме кефи колегата на масата, как той се раздвижва. Ай стани някакво движение направи отгоре. Да бе. Ляв, десен, гледай как се прави. Джон, гледай как се прави. 16 часа и за мен това, което е... Обикновено тези заседания, вие видяхте и вчера, се удължават от... различни изказвания. Видяхме вчера, имаше... Опозицията твърди следното. Аз не искам да ги обвинявам. Искам да кажа това, което според мен е факт. Вчера опозицията каза, ние имаме предложение. По всяка една от те бяха 67 точки за закриване на спецпрокуратурата и съда. Всяко едно от предложението беше за отмяна на нашето предложение. В смисъл, няма конструктивно предложение, беше за отмяна на нашето предложение. В един момент се стигна там, че хора от опозицията трябваше да излизат и да четат дела от трибуната ми. Вижте, всички искаме да има добър дебат. Обществото така иска да има. Вие искате да. Журналистите искат да има добър дебат. Когато някой излиза и чете определени дела на определен съд, за да докаже, че той работи, това не вярвам, че е добър аргумент и това удължи заседанието. Въпросът е дали всичките тези ключови дела за организирана престъпна дейност, по които хората са чувствителни, ще се окаже, че ще отидат в девета глуха, а няма да отидат примерно в Софийски градски съд и да бъдат продължени и доведени до край. Това, което се опитва да внуши опозиция, че ние... Те си мислят, че ние имаме намерението да не се свърши работа, което абсолютно противоречи на нашето намерение. И даже то е трудно да обясниш, че искаш да свършиш нещо добро. И те излизат и казват, те дела ще останат във въздуха. Ами не е така, то е предвидено в закона, в начина, по който ние преустрояваме. Е предвидено как те дела да бъдат поети. И разбирате ли, те излизат на трибуната и казват, може ли да си представите, че който и да е, колкото и да е, с каквито и да е намерение да е в Народното събрание, би поступил по този начин. Който и да е. Аз не бих си предал, че някой ще закрие един съд и ще остави делата да висят до въздуха. Вчера чух имена на хора, които всъщност са получили обвинения от спецправосъдието и всъщност излежават присъди. Да ви кажа, аз частта, в която аз съм запознат с това, беше... Аз казах и моята позиция от трибуната и тя е за неефективността на спецсъда и прокуратурата. И аз всъщност, това не е мое лично мнение, аз нямам право на лично мнение в Народно събрание, имам право на мнението на
да слушам вашето мнение и мнението на хората. Това, което аз видях от докладите на европейските институции, от това, че хората не вярват на този съд. Това е, което аз се опитах да цитирам и всъщност за мен това е истински аргумент. Истински аргумент е, че нямаше доверие към тази институция. Тя беше използвана неправомерно. Излязаха хора, които... Аз съм от много малко време тук, пак казвам, но имаше хора, които са били тук и са били обект на този съд и са казвали по 7 години, са ги влачили, са ги унижавали и така нататък. Обаче този спецсъд и тази спецпрокуратура бяха създадени точно по натиск от Брюксел, за да може да имаме ефективна борба с организираната престъпност. Да, но явно не е работил. И за мен е важно да има равноправие. Вчера излезе решение за това, кое според закона и кое не. И пак опозицията излезе с вменяването, че ние искаме да използваме същите методи, седна да оказваме натиск, по някакъв начин да репресираме. Не е така. Всичко, което се опитваме да правим, е да има равноправие за всички. И спецсъда беше използван. И вие даже по-добре знаете, пак ще го кажа, че има случаи, когато той е използван директно срещу хора, които не са удобни. А когато създаваш такива инструменти, пречеш... Защо не се случи днес? А, не знам. Е, как да не знаете? Трябва да имате някакво обяснение. Аз съм редови депутат, гласувам за нашия кандидат и толкова. Обаче не разбрах защо в крайна сметка, когато нещо не се е разбрало в коалицията и няма коалиционно споразумение за него, отговора винаги е предложението не е прието и се видя и някъде. Това не мога да знам. Както споменах, има ръководство, което може да коментира. Аз подкрепям нашите предложения, нашите кандидати. Ама и с парите за пътища, нулева толерантност, не мога да знам. Нищо не става и там. Нали знаете аз коя сфера се занимавам? Здравеопазване. Там, да, там се събрахме, обсъдихме всичко и го гласувахме. Добре, нямаше проблеми. Питам се до кога господин Трифонов ще бъде смирен, защото... О, това не мога да знам. Питайте господин Трифонов. Ако имам такава възможност, с удоволствие. Само добре, последен въпрос да ми кажете. Как, има ли скърцане в тази коалиция или нещата не бъдат добре? Значи има приоритети, има неща, има разминавания, което е нормално. Ние не сме любовна коалиция, така добре, че не има нищо страшно. Щастлив уикенд. Понеже вие казвате нулева толерантност към корупцията, защо тези пари все още не могат да стигнат до пътностроителните фирми и да се изграждат километри от важни инфраструктурни проекти? Премиерът Петков заяви ясно и категорично не веднъж, че сумите ще бъдат отпуснати веднага и те ще бъдат разплатени по възможно най-бързия начин. Става въпрос два транша. Решението беше заложено на два етапа, не на два транша, на два етапа. Първият етап ще бъде възможно най-бързо разплатен, но само при залагане на съответните гаранции. Гаранции, които очевидно Народното събрание вчера не гласува, надявам се, че вие сте посетили гласуването вчера. Прозрачното решение бе подкрепено от БСП Демократична България и продължаваме промяната. Доколкото разбирам, празен чек няма да подпишете, ще искате необходимите гаранции, че парите наистина ще отидат в тия фирми, защото те, доколкото разбирам от тях, и ако им влезем в положението, голяма част от тях са с кредити и трябва да плащат и на работници заплати и въобще е осложнена ситуацията при тях. Точно така, вие сте напълно прав. Ние се чувстваме както на работниците, така и на собствениците на фирми, които са били замесени в тези процеси. Но съгласете се, това са държавни пари, те са на огромна стойност и няма как ние с лека ръка просто да разпишем, както вие казахте, празен чек. Това отново заявявам противоречие на нашите принципи. Ние искаме пълна прозрачност, да знаем къде точно ще отидат тези пари и те да отидат по предназначение. Надявам се, че следващата седмица или по-следващата ще успеем да приемем решение, което да гарантира такава прозрачност на разходването на средства и съответно започнат тези разплащания и бенефициентите на тези средства да бъдат удовлетворени. Чисто демократичен процес и действа в тази коалиция. Най-важно е всъщност да има мнозинство, за да бъде избрано едно решение. И когато един от партньорите не си го е осигурил, със сигурност няма да виждаме успех за дадена партия, успехът трябва да бъде за коалицията. Аз пак ви казвам, надявам се, че за колегите от Има такъв народ събитията от тази седмица ще бъдат така един добър урок и ние ще успеем да намерим общия език за напред и ще успеем да постигнем консенсус и по отношение. Защото това, което чувам от Има такъв народ, господин Трифонов казва, за сега съм смирен,
но няма да оттегля кандидатурата си, защото това е парламентарна процедура. След като е предложен, парламента трябва да го гласува. Гласувахме вече и парламента. И то два пъти. Точно така, имаше прегласуване. А това с ГЕРБ какво искаха да докажат? Всъщност, че не искат да се свързва името на Каримански с тях ли, или просто някаква тактика, която като управляващи с повече опит вече могат да си го позволят? Вижте, ГЕРБ от ден едно заявява, че с конструктивна опозиция, почва от категорично, че те не са такава. И най-простите примери са от тяхното обикновено парламентарно поведение. Те не спазват елементарна така парламентарна етика, така държат се с абсолютно незачитане висотата на тази трибуна, и това не е елементарния пример. Те опитват да дискредитират коалицията и във всеки един момент да се опитат да намерят линиите, по които имаме някакво разделение, което е неизбежно. Ние сме четири формации с различни виждания, с различни така програми в основната си част, и основната дейност на ГЕРБ да правят точно това, да търсят къде да ни разделят. До сега не успяват толкова успешно да го направят, но предполагам, че това ще бъде тяхната мисия за напред.